Какво, например, се забелязва? Сега? Мислиш, лъжата като наука? За това, нали, то е заглавие. То е заглавие. За да разбереш какво съм наумил, ето как ще се постарая да го резюмирам. В Илиадата, в 10-та глава, се говори за пристигането пред Троя на тракийския крал Резус. По-моему, той не е бил Резус, той е бил врач. Но кърците не могат да произнесат вр, те са пропуснали въто, тонали само тъй нареченото силно придихание хр и са го обърнали на хрес. Прикачили само едно гръцко окончание, то станало Ресус. Той било свети врач или врач. Но това както да е, това е спекулация. Но другото е интересно, а то се намира в самата Илиада. Значи тая глава третира пристигането на Ресус със своите тракийци, съюзници на Троя, и как Хектор изпраща някой си Долон, троянец, да разузнава в гръцкия лагер какво става, да разузнае, и как Одисей и Диомед улавят този Долон и го убиват, след като го принуждават да им даде сведения за разположението на тракийския отряд, който е пристигнал от владителството на Ресус. И след това Диомед и Одисей влизат в тракийския лагер и убиват този Резус, а убиват и Долон. Сега, за тая глава е имало и спор. Някои са казвали, че тя не е от Омера, а че тя е била вмъкната в Илиадата от някой по-късен автор. Едно от съображенията, поради което това се твърди, е, че тая глава е единствената, която е завършена сама по себе си. Има един епизод цялостен, който се третира в нея и той е завършен. А другите глави не са така завършени. Значи може да се смята, че това не е работа на същия автор. Но и това не е така важно. И това не е важно. Толкова важно е, че това какво Долон е бил разузнавач, това че той е бил страхливец, това, че той е бил убит от Диомед и Одисей, това се приема от учените. Те не оспорват това. Те не казват, большинството учени не казват, че това е невероятно, че има указание, че работата не се е развила така, че това е уизодисано, било от Омир, било от някой друг поет, измишлетина. Не. Но има една друга книга на латински език от той наречения Дарес фригийски, която дава в сбита форма историята на Троянската война. И учените си правят смех с нея, като казват, че тя е произведение на много по-късни автори и по-късен автор, че тя няма висока литературна стойност, че на нея не може да се разчита. Но има една подробност, която е интересна. В тази книга автора говори за Долон.
И като изброява троянските вождове, троянските шефове, които са преживели войната, които са останали живи на края на войната, той изброява и Долон, включва и името на Долон, като известен шеф там. Сега да помисли не малко. Ако той автор е наистина бил по-късен и ако той е фантазирал, защо той ще пише, че Долон е още жив, ако той е чел Илиадата и знае, че Омир или неговите съмишленици изкарват, че Долон е бил убит от Диомед и от Одисей през време на войната? Нали, това е най-сигурният начин да бъде човек уловен в шмекерия. Ако цял свят знае, че Долон е бил убит, а той го включва между живите. Значи, ако той е автора, т.е. Дарес, ако той е фантазирал и е писал книга, която, като я прочетеш, виждаш явно, тя е така делова, така проста, че никакво место няма там за фантасмагории. Ако той е измислял такива неща, как той няма да се сети, че не бива да тури такава измишлятина там, защото цял свет знае, че Долон е умрял. Че ще го хванат, значи, че той измисля. А не е ли много по-вероятно, че Дарес е писал делова книга, така, и че то поетите са били онези, които са измисляли и са убивали хора по свое усмотрение, поетически. Или ти питай Омира сега, защо той е казал, че Долон е бил убит. Ами казал го е, защото е мислил, че това ще бъде похвално, похвално дело славно за гръцките войски. Демек, виж, Одисей и Диомед колко са били хитри и уловили той разузнавач и убили. А че това е така, че поетите гръцки са фалшифицирали историята, това може и по други улики да се види. Ето, например, аз мисля, че те споменах оня ден, че Йоанес Цецес е публикувал между другите си книги и една, която се казва Антехомерика, запетая Хомерика, запетая Постхомерика. И че в тази книга, сега аз не си спомням дали самият, аз мисля, че един коментатор беше казал, мога да ти гарантирам всички подробности, че Омир не е споменал присъствието на Паламедес между гръцките водители пред Троя, защото ако би го споменал, той би трябвало да каже, че Паламид е бил убит вероломно от Одисея и Диомед. А понеже Омир не е искал да каже нищо лошо за гърците, той е пропуснал въобще да каже, че Паламид е присъствал там. Това е обяснението, което дават на факта, че Омир не е споменал за присъствието на Паламид пред Троя. Значи, Омир си е позволявал такива приеми. Той си е подбирал епизодите и обстоятелствата и ги е фризирал, както му е уидислало. Ами това е тъй наречената лиценция поетика. Поетите си обработват, преработват и представят фактите както си искат. А историческите факти са други. Да, по такивато съображение аз мисля, че например, ако някой в София се събудеше и каже, чакай да видим Аджба Дарес Фригиус. Къде е сега? Какви издания има от неговата книга?
Да иде да се порови, да намери последното издание, което е може би от 150 години. Да го препечатат с офсет, ако ще да е. С всички негативни и отрицателни коментари, които може да са били писани. Нека да го препечатат. А пък ако имат време и енергия, вземат и да го турят под микроскопа. Да се освети. Тая проблем е и от българска гледна точка. Не само от великобританска или китайска или не знам каква. Същото важи и за една друга книга. Книгата на Диктис Критски. Тая книга, например, до началото на този век е била обвинена, т.е. тя е била смятана от учените за фалшификация. Защото в нея се касае, в този случай се касае за един ръкопис, който е бил намерен от някакви си овчари в някаква си гробница в Мала Азия. Те са влезли в гробницата, надявайки се да намерят злато, а пък са намерили този ръкопис на плочки, дървени плочки по-гръцки. И те са го предали този ръкопис на някакъв си римски там висш чиновник, който сам го е предал на императора Нерон. И Нерон е наредил този текст да се преведе на латински език. И латинският превод е бил запазен. Гръцкият текст не е бил запазен. И като така, в последствие учените са казали, това е измишльотина римска. Или някой пишейки по латински си е позволил да пише каквото му е хрумнало. Докато един хубав ден, в началото на 20 век, мисля, че било към 1907 година, се публикуват в Англия извадки от някакви си папируси, намерени в Египет, където се намира гръцкият текст на Диктис. Значи това не е било латинска измишльотина, значи е имало гръцки текст. А учените са твърдили, че не е могло да има. А гръцкият текст сега, доколкото той съществува, той е вече публикуван, той е известен, той е разполагаем, той се съгласува с латинския превод. Значи, латинският преводач е извършил честна работа, честна работа. Ако той е извършил честна работа по отношение на уния части, които са били запазени в папирусите, защо да се съмняваме, че и останалото е честна работа? И като неговият труд е труд на честен човек, може да се смята, че онова, което е било написано на гръцки език, в оригинала, и то е било написано от човек, който е искал да увековечи спомена за тия събития. А този човек излиза, че е бил сподвижник на един от гръцките вождове от Крит, Идоменей, съвременник на Троянската война. И там от него текст може да се видят доста неща за участието на тракийците в тази война. А както аз съм казал не един път, тракийците това са прадедите на днешните българи. Българите, които са дали името на държавата, не бива да се смятат, че са дошли от Азия, от Африка или от Австралия и че са навлезли в едно празно пространство и казали, че сега ние тук ще правим държава. Това са били малка група хора, които са дошли от Приволжието и те са намерили добър прием между тракийците и името българи е останало поради политически обстоятелства, свързани с устройството на новата държава, независима,
А народа, който е населявал цялата тази област, е носил общото име тракийци, и това име се е прилагало и към македонците, и към мизийците, и към дарданците, и всички ония групи, по-малки групи, които са населявали Балканския полуостров. Общото им име, дадено от гръцки автори, е било тракийци. А Страбон казва, че той е познал 22 тракийски племена. То затова тия неща са интересни и важни. А за другите, които ти споменах, ще повторя, би трябвало да се вземе някой с книгата на Мавро Орбини, от която има руски превод, поръчан от Петра Велики, и доколкото си спомням, извършен от Теофан Прокопович, владика на Новгород. Тази книга е излязла в 1601 година в Песаро, Италия. Била е турена на индекса от папата 3 години по-късно и е останала на индекса до неотдавна. Друга такава книга, не знам тя била ли е турена на индекса или не, е от Джакомо ди Пьетро Лукари, по-сръбски Лукаревич, който е написал книга по-малка по размери, но в много сбита форма. Той дава и огромно количество сведения под заглавие Копиозо ристретто degli annali di Ragusa, която е била публикувана, доколкото си спомням, в Венеция в 1605 година. И тия две книги трябва да се изровят, да се преведат на български, да се издадат в успореден текст, оригиналният текст и българският текст със съответния коментар, като се изтъкнат грешките, ако се намерят такива, и оригиналните сведения, каквито несъмнено има много там. Това са, например, 4 книги, които трябва да се изровят и трябва да се публикуват наново в хубави издания. Няма нужда да бъдат луксозни издания, но трябва да бъдат хубави, грижливи издания, хубава, здрава подвързия, да могат да конкурират те, да издържат конкуренцията, която им се прави от разни други издателства, субсидирани от противобългарски интереси. Чак ти, какво казваше, че важността на Орбини е? Орбини дава много подробности, които не се намират в други. И за историята на българския народ, за историята на Сърбия, на Далмация и прочее. И нещо друго, Орбини дава и библиографията си. И цитира, ако си спомням добре, около 180 автора, от които повечето са много редки днеска. Това са в около 15 случаи той цитира протестантски автори, които са били всички на индекса. Значи не са били разполагаеми къде и да е. Трябва да ходи човек да се рови в протестантските части на Германия, Швеция и прочее, да ги търси из старите мухлясали рафтове на библиотеките. Това са неща, които трябва да се направят, и мен ме очудва това, че до сега това не е било направено, защото това е едно такова предприятие, да се изровят тия книги и да се турят наново на пазаря в хубави издания с подходящи коментари. Това би издигнало репутацията на нашите учени. Ти чел ли си?
Чел съм как да не съм ги чел. Чел съм ги в Рим, в Ватиканската библиотека и съм си взимал много бележки. Да. После има и други неща. Кедрен, той е известен в България, историк от средновековието. Той не е труден да се намери, защото неговата история е била напечатана в те наречената Патрология грека, която се намира в всички важни библиотеки. Но според мен той би трябвало да се публикува отделно в България, изцяло. Гръцкият текст, успоредно с български превод. Същото важи за някои извадки от Зонара, и Зонара го има в патологията. Същото важи за хрониката на Манаси. Аз съм казал, че хрониката на Манаси не е публикувана. Намерил се някой българин, който, без да ме обвини в лъжа, е дал на един от канадските тук институти списък на 6-7 автора, които са публикували според него хрониката на Манаси. Но това е едно от тия нечестни изражения, които замъгляват въпроса. Защо? Защото аз собствено намирам, че най-важната част от хрониката на Манаси за нас днес е тъй наречената притча за Троянската война. Тая притча е била издадена от Миклошич в 1870 година въз основа на един препис, който му е бил доставен от един португалски католически поп, който не е знаел български. Той тогава е учил, този поп е учил, изучавал черковнославянски. И по искането на Миклошич той му направил този препис, като преписал буква по буква. Та правилно ли е преписал, неправилно ли е преписал, не знаеме, и Миклошич не твърди, че той гарантира правилността на този препис. Втори, който уж е издал този текст, е някой си Гудев в България. Кой е бил той, аз не знам. Когато бях ученик там, на нас никога не се е говорило за такова издание. Ако това издание съществува и то е хубаво, то би трябвало да се препечати. Третия, който според този български експерт е публикувал този текст на притчата за Троянската война, е бил Иоанн Богдан, един румънски учен. Но и това е нещо, което е така и верно и неверно същевременно. Защото Иоанн Богдан умира през 1919 година, а пък според този българин книгата му изгледа 1922 година. Аз предполагам, че тук недоразумението произлиза от това, че Иоанн Богдан не сам е публикувал текста си, а други са го публикували от него име, което не е лошо само по себе си. Но ние не знаем точно какво е качеството на тази публикация. Аз не съм я виждал. Тя не е разполагаема в Канада. Може да е разполагаема на едно или две места в Щатите. Този текст е бил пак препечатан след войната, между Първата и Втора световни войни. Значи излиза, че
е напечатан и не е напечатан. С 1973 година някой си италианец по име Капалдо, той пък изнесъл, той пък турил в обращение тази притча с италиански превод. Но интересно нещо, този Капалдо е уж професор в Рим, а книгата му не се намира нито в Ватиканската библиотека, нито в Националната библиотека. И в самото заглавие на книгата му не се казва, че това е българска книга, а южнославянска. И на това отгоре един мой приятел, по мое искане, му телефонира и го разпита за тая му книга и се оказва, първо, че самия Капалдо не знае, че книгата му не е разполагаема в Рим, където той сам е професор. Второ, че в целия разговор той нито един път не е казал на моя приятел, че се касае до една българска книга. Трето, тая книга не е разполагаема нито в Щатите, нито в Канада. И четвърто, той Капалдо като че ли не е имал нищо общо с скорошни български проучвания, защото като не се разбира кой го познава и кой не го познава в България. Според мен, значи, този текст трябва да се изрови и да се разработи от български учени и да се издаде напълно с подходящи коментари. Има и много други неща, които биха могли да се направят, които не са били направени и чакат. Да. Тойбнер в Лайпциг е издал няколко интересни книги неотдавна. Между другите, една книга за последните дни на Александър Велики. Малка книжка, 20 на страници, на латински език. Според мен тя трябва да се издаде, преиздаде в успореден текст, латински и български, със съответните коментари. Други такива има. Пак издадени от Тойбнер. Диктис Кретензис е издаден от Тойбнер, мисля 38 година. 38 година. След това има книги, които са преиздадени, наново са издадени в Англия, от издателството Loeb, L-O, а по-английски L-O-E-B, които не са съвсем издържани. Или където коментарите или уводите на преводачите са явно несериозни. Например, история Аугуста, която съдържа биографии на няколко императори от тракийски произход. Между другите Максиминус Тракс, истински тракиец от Дунавската равнина. Това издание, например, носи увод от, как се казваше, един Дейвид Маги, нещо такова.
явно пристрастен. Би трябвало тая книга да се преиздаде. Има и едно друго издание, Тойбнер, от Лейпциг, което е изключително на латински, без английски превод. То заслужава да се препечати с успореден български превод. Много интересни неща има там за императорите от Балканския полуостров. На Дейвид Меги увода би трябвало да се разкритикува. Също така на Аполодор книгата е била издадена от това издателство Лоб в Лондон с обилни прибавки и забележки